беше късния следобед на 8 септември 1944 година. А на другия ден в цялата страна възторжени тълпи посрещат партизаните и Червената армия, или Червената армия, която довежда партизаните в градовете. Е, не всички са били толкова приповдигнати, особено в Червен бряг. Още от първия ден след преврата, новата власт започва настървено да разрушава всичко съградено за повече от 60 години в буржуазна България. Не само красивата архитектура на царския дворец е обект на вандализъм. Под ударите на новите управници попадат всички, които не подкрепят с ентусиазъм режима или са били част от управляващия елит, както и цвета на нацията – индустриалци, предприемачи, интелектуалци или просто инакомислещи. От затворите биват освободени всички криминални престъпници, част от които активно се включват като изпълнители на жестоки убийства с цел лично отмъщение. Особено показателни са телеграмите между Трайчо Костов, Спиридон и Георги Димитров, Дед. Първите дни след 9 септември 1944 година, без съд и присъда са избити хиляди българи, част от тях като възмездие за предишни репресии, но огромния брой са достойни хора и невинни жертви на развихрилия се червен терор. А целият политически елит е изправен да отговаря пред тъй наречения Народен съд за престъпления, които в повечето случаи въобще не е извършвал. Какво става в Червен бряг непосредствено след 9 септември? Изглежда, че хаоса и терора са подминали Червен бряг. Може би здравата икономическа логика е победила идеологическите пристрастия? В отличие от масовата практика, в града не са известни масови зверства и издевателства над личности, индустриалци и предприемачи. Известни са две жертви на новата власт, които не само, че не са имали никаква вина, но са били уважавани и достойни граждани на Червен бряг. Говорейки за
Събитията около 9 септември 1944 година не е тайна за никой, който занимава с историята на Червен бряг, че жертва на народния сърт е Найден Райнов, който преди 9 септември 1944 година е бил известно време и кмет на Червен бряг, а в последните години е депутат в Народното събрание, именно заради това му качество. Всъщност той е подведен и под отговорност и е осъден от Народния съд. Казвам се Николай Райнов Найденов и съм внук на народния представител Найден Райнов Маринов от Червен бряг, който е убит от Народния съд на 1 февруари 1945 година. Втори състав на Народния съд на 1 февруари сутринта ги осъждат и направо ги карат там и ги избиват, дали без такива, нали, обжалвания и така нататък. Какво става с полицейския началник? Това го знам от баба ми, от внука на полицейския началник Петър Гендов. Петър Гендов е натоварен за София. Така са поискали от нашата полиция да бъде каран в София, но е бил продължаван от трима криминални престъпници, които няколко дена преди 9 септември на панаира на Червен бряг са задържани за това, че са изнасилили някакво момиче от Враца. Това са Ванко Данков, Христо Йончев и така или иначе те спират влака на спирка Реселец. Така се говори. Там свалят този полицейския началник Петър Гендов и вероятно там са го убили. След хаоса и безнаказаните престъпления, свързани с преврата, идва времето на организираните репресии, които са привнесени отвън. След Червената армия в България се настаняват руските специални служби и генерал Берюзов, които имат богат опит в налагането чрез репресии на съветския модел. Българите от задграничното бюро на Коминтерна, начело с Георги Димитров, послушно изпълняват всички заповеди на Москва и ги свеждат към местното ръководство, което ги претворява в дела. Веднага след 9-септемврийския преврат, вземайки властта на комунистическата партия, която е слаба и малобройна, и се налага да се легитимира пред обществото като голяма коалиция от леви партии – Отечествен фронт. Най-голямата сред тях е Земеделския съюз на Геме Димитров, наброяващ повече от 700 000 членове. Подкрепени от окупационната съветска армия и репресивния апарат и след отстраняването на традиционните буржуазни партии, комунистите повеждат борба първо срещу Земеделския съюз. След разправата с неговите лидери се пристъпва и към унищожението или разпускането и на другите партии в коалицията. Така за няколко години след земеделците на Геме Димитров и Никола Петков изчезват социал-демократите на Атанас Москов и Кръстю Пастухов, политическия кръг Звено и всички инакомислещи в коалицията. БКП си разчиства пътя към пълен монопол във властта. Е поклатимо единството между комунисти и сдружени земеделци. Сдружените земеделци ще гласуват до един за кандидата на Отечествения фронт. След партиите се престъпва към подчинение на профсъюзите, гражданските сдружения, независимия печат и свободните творци, които имат право само да възхваляват и пропагандират новите идеи.
взимате ли от народа, така ли? Другия път ще вземете. Сам как ще ви сте по-съвновели, гадове такива. Ще ви разгонят фамиликата. Ще ви... Кой е? Един ваш бъдещ приятел. Аз бъдещи приятели нямам. О, ще имате, ще имате. Здравейте. Идвам да ви предложа работа в новия радиопропаганден център на Червен бряг. Извинявайте, но нашия вестник се занимава само с сериозна журналистика и пишем обективно, така че повече. Вижте, вие сте... талантлив. И повярвайте ли, пропаганда също може да се пише талантливо. Ако вичате, ако сме трябва. А, щях да забравя. Това е за вас. Вестникът ви се спира и ще се наложи да опразните сградата. Машинката може да я запазите, ще ви трябва, за да пишете заявление за работа. Аз заявявам, че искам да работя за радио пропагандата на Червен бряг. Аз до подписания напълно ще съдействам на мероприятията на народната власт. Господине! Господине Ехо! Господине! Господине Ехо! Гармонико свири, звучи ти песен млада, на пасху тегля в зори, младеща та бригада. На пасху тегля в зори, младеща та бригада. В този период непосредствено след 9 септември частникът си работи, има си инициатива и Червен бряг се развива. Проблемите идват вече с национализацията. Почти до края на 1947 година живота продължава своя нормален ход в Червен бряг. Големи сътресения няма. Жителите на града не са много увлечени от политически пристрастия. Не са изпитали значителни репресии, а са заети с ежедневните си икономически дейности, развивайки предприятията и градейки планове за бъдеще. Затова е драматична датата 23 декември 1947 година, когато с Закона за национализацията на частните индустриални и минни предприятия и Закон за отчуждаване на едрата градска недвижима собственост е заличен над 4 десетилетия градивен труд и просперитет на града, създаден на празно място. Само в Червен бряг са национализирани около 70 предприятия, което е над 1% от всичките 7000 предприятия, национализирани в България. Господин Марин, извинявайте.
На какво дължа това ранно посещение? Не знаете ли за новия закон за национализация на частните предприятия? Няма такъв закон. В 10 часа ще има. Като има такъв закон. Да не ви прилуша, другарю Маринов. Не, не, не. Ето, това са ключовете. Заповядайте. Не създавайте проблеми на нас, както и на вашето семейство. Записвате ли всичко? Да, другарю. Другарят Йото Маринов, да, другарю, не оказва съпротива, да, на мероприятията, да, другарю, на народната власт. Да, другарю. Какво има в този шкаф? Там няма нищо, което да представлява интерес за вас. Това е техническа документация за производство и машини. Да се изхвърлят. Свири, хармонико, свири, звучи ти песен млада, на път потегля в зори. Младежката бригада на път потегля в зори. Младежката бригада. В 1947 година, когато излиза закона за национализацията, никой покровител не би могъл да спре национализирането на индустриални предприятия в страната и конкретно тук в нашия район. Нямам точни данни колко предприятия са национализирани, но във всички случаи порядъкът е между 40 и 50 малки и средни предприятия. Може би политиката на държавата тогава е била подчинена на идеята, че по този начин ще се премине бързо към създаване на могъща държавна индустрия. Факт е, че първите години след национализацията наистина има едно буксуване. След 9 септември издават закон за едрата градска собственост, за имотите, и всичко е отчуждено и му е взето по насилствен начин. Първоначално взимат магазините, които са били на първи етаж на къщата. След това отчуждават градини, ниви, гора имало около мелницата в Чумаковци. И когато идва ред на мелницата в Чумаковци, идват тук милиционери, тогава са наричали милиция, арестуват дядо ми и неговия брат, те са били съдружници в мелницата, и ги закарват в Бяла Слатина, в една къща, в една маза. И там те им казват, че до сутринта им дават време да си помислят, да подарат мелницата, и разбират за тяхното арестуване съответно хора от Бяла Слатина и мъж, който е работил при дядо ми, когато е бил по-млад, е бил доволен от това, което е получавал тук от дядо ми, слиза долу в мазата и казва: бай Ничо, черната камионетка чака, което значи смъртна присъда, и ако вие не подпишете доброволно, че подарявате мелницата, даже няма да знаят гроба ви къде. И дядо ми и дядо Стоян говарят през нощта и решават да подарят всичко, каквото имат, за да спасяват живота си и да бъдат полезни за децата си. Подписват нотариален акт, с който даряват мелницата, след това отиват и в самата мелница, предават ключовете, всичко. Плановете им са били, след като мелницата първоначално е била на вода,
и след това те са смятали да разширят дейността си и да докарат машини от Германия, да построят фабрика. Но с идването на новата власт, машините се стопират на пристанището във Варна и се отправят за Сливен. Разграбването на частната собственост в Червен бряг при национализацията придобива уродливи размери. Предприятията не само са отдържавени, но и въобще са изнесени заедно с машините от града. Тази практика се доближава до изнасянето на немските предприятия от съветските войски след окупацията на Германия. Подобен подход не се наблюдава в други градове в страната. Явно Червен бряг е индустриално чудо за времето си и други градове с по-силни трайни партийни структури и представители във властта бързат да си набавят по някое предприятие. Имало един милиционер, който е пазил и с един печат. В смисъл запечатено било помещението, не можело да се влезе, даже не може да си вземе и каскет. Парите, да не говорим в касата, всичко вече повече там той не пристъпвал. Въобще всичко е пръснато. Но тия, които идват от Германия в носа за шоколадовата фабрика, не са слезли на Червен. Стоили са на вагоните, но не са свалени и са пратени направление Чухорусе. Нищо друго. Но и там не чух да има някаква фабрика направена нещо. Но тогава е било планово, кой къде те некомпетентни хора са разпределили тия неща и така е. Идва национализация, идва едроградска собственост, колективизация. Нали, те са били заможни хора, заможни в смисъл, че са имали около 100 декара земя, 100 декара гори, които са ги внесли, не, както се е полагал, как са искали тогава комунистите. По-интересно е с закона за едроградска собственост. Тук даже прилагам една декларация. Са накарали моята фамилия да запише какво притежавам. И тук намирам и аз името си, Илиан Георгиев, тук съм писан и аз, съм бил на един месец. Значи това става някъде април месец 48 година. Къщата, която са взели първата къща, тя е посочена тук, е взета за милиция. После за АПК, административна сграда. Само мога да кажа, че в тая къща, те обикновено това наследство, тези имоти по едроградска собственост са отчуждени от наследниците на Петър Йотов и Георги Тошев. Значи това са били къщи в центъра на града, които са използвани за магазини. Значи, приключва тази закона за едроградска собственост, но обаче го предшестваше закона за национализацията. Национализирани са на фамилията Кланицата тогава и национализиране на тютюнева фабрика и национализиране хотел Луковит. Това е първия хотел Луковит. Хотел, който е построен от моите предци. Защото те са ги съдили, най-много са ги съдили, от една страна да ги унищожат и от друга страна да им вземат всичко, което имат. И в 49-та година, аз съм бил на 6 години, ма го помна, ни изгониха от тая къща. А това, което аз си спомням, първо си спомням национализацията, колкото и да бил съм 4 годишен и нещо, но си спомням как бех долу там, дето му беше базата, как дойдоха камионите с трупите и как имаше милиция, имаше разни. И аз като дете, нали, като видя камиона и веднага се катерех първо по камионите и тогава шофьорите нещо не ми дадаха и казаха не, ма прибраха
да не се катера по камионите и дядо ми го нямаше, разбрах, че камионите вече не са негови. Знам, че едно знам, че всички такива малко засегнати от национализации, от сменя на режима, всички избягаха от Черен брег и никой не остана. Закон за едрата градска собственост. Те са били два. Закона за национализация на промишлеността и закона за едрата градска собственост за къщите. След като се разправя с индустрията и богатите граждани, новата пролетарска власт се обръща и към цветущото селско стопанство, което до този момент е гръбнакът на цялата българска икономика. И разбира се, и там нещата от безхаберие, липса на професионализъм и кадри са доведени до истинска катастрофа. Хранително-вкусовата индустрия не получава необходимите й суровини и също спира да работи. Изведнъж от обетована земя и рок на селскостопанското изобилие се превръщаме в държава с масов глад и се налага да се събира зърно за подпомагане на оцеляването на населението в отделни райони и предотвратяване на гладни бунтове. Какви решения са взимани? Примерно, в традиционните големи мелници, които двете мелници са обединени в едно предприятие, мелнично, се слага директор шивач, който е с четвърти клас, който няма никаква представа от мелничарство, от този бизнес. Допреди това управлява Йото Маринов, нали? Който е изключително голям ритей. Бе Мико Павлов се казва. Той самия казва, той сами си е признавал, че какво ще правя там, когато са решили да го правят. Аз какво разбирам? Те му казват, бе Мико, ще отидеш и ще контролираш, бе. Партията трябва да контролира. Директора, примерно, на национализирания Вимпро, начален учител, който няма да представа от винопроизводство и така нататък, но казва, ей, момче, мене партията ме е пратила тук да контролирам. Най-голямото престъпление на комунистическата власт е опита за унищожение на интелектуалния и предприемачески дух на нацията. Това важи в огромна степен за Червен бряг. Стимулира се посредствеността и неграмотността, а цвета на обществото се обрича на мизерия. Влизай! Добър ден! Добър ден, другари! Добър ден, другари! Добър ден, другари! Заповядайте! Какъв опит имате до сега? Дърводелец съм! Предлагам да го турим на мебелния завод. Мебелния от пролетарият. Чубани ли сте? Честито, другари! Директор сте на кръвефермата. Да. Аз съм бил пъдар. Трето отделение. Партиен секретар. За партийна работа, да. Бившия съдружник на Иван Буров в Търговска банка, Стефан Говиделников, караше едно Рено, плоско отпред, караше една СПА. А съдружника на Буров беше изселен тук, ходеше в Долна Митрополия и работи при дядо ми със сонетки, правиха бентовете лятно време на Долна Митрополия на захарната фабрика. И след това беха го хванали нещо във влака при някаква проверка и му беха взели документи и не го пусках. Да. И той тогава стана шофьор тук, откъде са тая СПА е намериха, едно Рено, имаше един тук Колю Никел от Черен брег, беха ротации и заедно караха мляко, обикаляха нощем и сутрин всичко.
от областта млекото за млекоцентрал. Но освен Губиделникови, тук имаше подуене, има един род Транкарови, които почти целото подуене, даже има една книга от един чернобрежник, който казва, че подуене почва от къщата на Транкаров и свършва до къщата на Транкаров. И той беше шофьор. И те са изселени. Много беха, бе. Ми тук беше изселен собственика на заводи Никола Чилов, Руслан Чилов, на заводите в Костенброд, който по приказките тогава и по рекламите, те са били единственият завод в Европа, от който нищо не се е изхвърляло. Само пушека от комина не е оползотворяван. Те са заводи Костенброд за олио и за сапуни, туткал, всичко се е правило там от слънчогледа и от отпадъците от продуктите. Собственика му, тия възрастния Чилов, каквото намери работиха. Баща ми е бил и той, беше кавалерийски, бил кавалерийски офицер. И... Тогава, за да може да се изхранваме и поддържахме лузя, от които правихме вино и ракия и така късния мръсраф почти го покриваме с тази работа. Това е всичкото. И късно почна работа той. Даже го взеха 50-та или 55-та, 6-та го взеха временен работник в ТПК или РПК. Не, ТПК е било Червен бряг. Значи, те бяха много работливи хора, имаха лозе, което им оставиха един декар лозе и те гледаха такива сортове булгар и помна и ние ходихме да помагаме и предаваха за износ. След това баба ми пукаше пуканки и тук имаше една баба Дамяна и дядо правеше от тези тефтери старите едни пликове и ги лепеше с декстриново лепило и даваше на баба Дамяна да продава по 10 стотинки. И нещо друго да кажа. Като се върна от затвора, пълна мизерия, ние бяхме на ръба на оцеляването на нулата, той отиде в кариерата да чука камъни. И каза, аз трябва тук да въгледам с майка ти, купи си една въдица да ходи да лови риба на искър, да ни изхранва с риба. Отиде на кариерата да чука камъни. Наистина така беше. И след това някакви пари успя да събере, купи един кон, платформа и започна вече да работи към Булгар Плот. Магазините се зареждаха с... Нямаше камиони и пикапи с кон с платформа. Но след като имотите са отчуждени поред да градска собственост и е преминала тази национализация, за Войчо ми е вече работа не може да има тук. Водач на легиона, Войчо ми става каруцар и така си издържал семейството. Голямата личност Черен брек по това време беше Райко Весникар, байти Райко Кожухар. Редко интелигентен човек, редко находчив, тичаше, носеше вестници, разнасяше ръчна продажба, награждаван от министерство, от еди къде си и по вестниците го пишаха, изпращаше, приемаше влакове, вечер продаваше, най-добрия вестникар в България. Вечер обикаляше по ресторанти, по изграда, насекъде носеше вестници. Беше много оригинален и сладкодумен винаги. Също го е правил. Преди 9-ти е имал и книжарница, която също е взета сигурно по някои от тия закони. Спомням си къде беше самоводили да ми купуват книжки. Че въпреки, че идва социализма, на тия хора предприемаческият дух не е можал да се скърши. Това е интересно. Най-впечатляващ е примера с Йото Маринов. Изключителен предприемач,
технически гений и визионер, с името на когото са свързани почти всички значителни обекти в Червен бряг. Изграждането на мост през река Искър, построяване и модернизация на мелниците, модерен водопровод, електрификацията, първото звуково кино, буните защитаващи града и много други. Оказва се, че и новата власт се нуждае от хора като бай Йото, за да оцелее. Да. Здравейте. Благодаря. Какво става при вас, Червен бряг? Нещата вървят добре, но проблемът е, че нямаме кадри. Всичко има ли някой поне? Има. Има. Проблемът е, че той е от бившите. Бай Йото Маринов. Голям предприемач и технически гений. Това първото е лошо. Но второто е много добре. Давайте. Той е отвън. Да влезе. Благодаря, другар. Другарио, бай Йото Маринов, заповядайте, моля. Исках да кажа специално за дядо ми, че дядо ми никога не е бил политическа личност. Той не е знал какво е партия. Не е знал дали е ходил на избори да гласува, не знам. Са го знаели и всичко са го уважавали. И водната стихия, дето се казва, водата му беше голяма слабост. Най-много работеше бентове, диги, мостове, е такива работи. Той прави след 9-ти късно прави голямата основа, помпените станции на голямата Вицка напоителна система тук, на която още стоят коритата тук по пътя между Дъбниците. Долна Митрополия, захарните фабрики. Там почти като доеше водата, трябваше да дигнат с 1 метър нивото на Вит. Това му беше основното и другото, най-важното беше неговото позърно преработването. Мелниците, силозите и тия истории. Оборудване на мелници и на силози. Даже Пеко Таков пише в книгата си, ако ви трябва мелничар в България да намерите, ще търсите Йото Маринов от Червен бряг. И той беше оборудвал тук града, беше пуснал тока в града от тая парна машина, от мелницата. И за кино, за насякъде. Първото осветление тук в Червен бряг е било оттам, от него. Другото, което работеше най-много, той прави след, помна, че бех първо, второ отделение, това е било 50-та година. Правеше захарна фабрика, оборудването на захарна фабрика в София. Друг обект, който имал голям, Елисейна. Правеха един мост, основите на един мост в Елисейна. От гарата, който се преминава оттатъка на обекта през Искъра. Бе, много беха, сега не мога да включа точно. Оряхово, свличането на Оряхово. Това е било доста по-рано, е било някъде 48-а и 9-та година. Свличането на Оряхово, дядо ми почти цяло лето не го виждахме тук. Беше там. Набиваха пилоти и спираха да... Оряхово се слича и сега. Червен бряг е забележителен с изключителното си икономическо развитие, но за съжаление не успява да заблести и като духовен център. И това е разбираемо, защото е съвсем млад град и няма наследствена интелигенция и културни традиции, които да развие. Затова са любопитни няколко исторически парадокса, които макар и за кратко го превръщат в културно средище със значителен духовен потенциал. В началото на 44-та година, след бомбардировките в София, в община Червен бряг се преместват редица учреждения и организации, включително Съюза на писателите. Така духът на столицата завладява града. Са дошли с Съюза на популярните банки и са били на синекурна длъжност в Съюза на популярните банки, и когато той е евакуиран в Койнаре, с него идват и те. След големите бомбардировки над София на 10 януари 1944 година, в Койнаре
идват с чиновниците на Съюза и едни от най-големите и известни тогава български писатели. Во главе с Владимир Василев, главен редактор на списание Златорог, публицист, журналист. Живяла е тук Дора Габе, поетесата, Никола Фурнаджиев, Ангел Кърличев и поетът Владимир Русалиев. Освен това, в Койнария е имало и други интелектуалци, които са прибивавали тук, някои от тях са живяли по-малко или по-дълго време, като скулпторът Андрей Николов. В Червен бряг живеят и доста хора, обикновени хора, жители на столицата София. Има данни в летописната книга на училището за учители, преподаващи до евакуацията в София, които след тяхното евакуиране тук в Червен бряг са зачислени на работа и получават заплати по ведомостите на Червенобрежкото училище. Ще дам няколко примера. Анатолий Бенецки, учител, който е бил в едно от големите софийски училища, а последствие 50-те години е преподавател в Софийския университет по руски език. В училището тогава като учител е и Кира Йорданова Пехливанова. Тя е дъщеря на един български офицер, Йордан Пехливанов, който преди 1920 година е в Русия, след това се връща тук с съпругата си Вера Пушкарева, известна руска актриса. По това време те също живеят в Червен бряг и тяхната дъщеря е в училището в Червен бряг преподавател. Народната власт също има голям принос в развитието на културния живот на града. Тук са интернирани едни от най-значимите финансови и индустриални родове на София, които донасят и своя начин на живот. Организират литературни и музикални салони, изграждат изключителна духовна среда, диаметрално противоположна на пролетарската култура. След 9-ти, след 47-ма година, тук изселват цялото семейство на Стефан Гобиделников. И той живя тук много, поне 10-ти години, 15. Но освен Гобиделникови, тук имаше подуене, има един род Транкарови. И тук беше изселен собственика на заводи Никола Чилов, Руслан Чилов, на заводите в Костинброд. Еми много бех аз... на Янчулев, на кмета Янчулев, брат му. Брат му, защото и той е Янчулев. Тук имаше... Свещарови имаше. Нибе, много беха, сега не мога да се сета. Изключително впечатляваш за Червен бряг, който е изникнал буквално на празно място. Приютил предприемчиви хора от цяла България и Балканите е духът на търпимост към другостта и различията. Тази толерантност помага на града да преживее всички исторически превратности без обществото да загуби своята хуманна същност и да стане жертва на ниски и примитивни страсти.
Местната общност така е имала някаква добронамереност помежду си, независимо от политическите пристрастия преди 9 и след 9. Какво имам в предвид? Има доста сведения, че да речем преди 9 септември дейците на антифашистската съпротива са получавали в различна степен и в различни параметри, естествено, подкрепа в кавички, до толкова, доколкото може да се говори за подкрепа, от тогавашните властници на Червен бряг. И когато нещата реално след 9 септември 1944 година се променят, в немалка степен същите тези дейци на антифашистската съпротива и представители на работническата партия, комунистическата партия тогава, така се чувстват, може би, задължени да покровителстват по някакъв начин хората, които до вчера са им помагали. Визирам дори конкретно случая с призоваването на Пеко Таков като свидетел по делото на Народния съд срещу Найден Маринов. Попаднах на документи и те са достояние на всички, защото са публикувани в централния сайт на агенция архиви. Попаднах на документи, от които е видно, че въпреки, че е призован като свидетел за делото срещу Найден Райнов, Пеко Таков не се явява на това дело и поради тази причина, между другото, съда му налага и глоба от 200 лева. Аз съм чувал и от други хора, които си спомнят за събитията, че наистина така лично той се е опитвал под някаква форма да бъде защитник на местните хора от нашия край, от такъв тип репресии. Знам и от Червен бряг, и от много хора, така че той се е противопоставил решително на саморазправи и издевателства, отнасяния на хора посред нощ от домовете и саморазправа без съд. Знам за Дилошопа на Любен Дилов, син дядо му, че лично се е намесил. Така, спасил го от народната мъст, като му е дал редакторска работа в Червенобрежка трибуна. Това знам. Помагал е и на други хора, в смисъл помагал. Спасил е доста хора в онези дни. Хора заможни, но нямащи нищо общо пряко с изпълнителната власт, имам предвид жандармерията, ловните дружини, които заслужено са били наказани, за разлика от хора, които не са политически, не са имали вина за това, че са така индустриалци, банкери. Знам затова и той има 5 години е разследван по след 9 септември. 5 години баща ми го разследват. Една комисия към Централния комитет за врага с партиен билет. Обвиненията са били, че той е бил толерантен и е спасил много така, както тогава ги наричаха, изедници и фашисти. Идват с червените ленти и арестуват дядо ми, Йордан Тошев, който е държал на хотела Кръчмата и имал бирена фабрика отсреща. Интересното е, че те го държат една седмица. Майка ми и баба ми обикалят
милицията. Те не казват защо са го задържали. И затова отиват в Плевен, сещат се, че преди 9 септември дядо ми е помогнал на Крум Кършовски. Това е един така функционер на железничарските синдикати, който е имал кантора в хотела. Отиват, намират го. Бай Круме, казват. Йордан го задържаха. Той казва, как може такова нещо. Той вече е във власт, новата власт в Плевен. Качва ги на колата. Идва тук в Червен бряг, в милицията. Установява се, че е безпричинно задържан. Веднага по негово нареждане дядо ми е освободен. И така приключва тая история. Виждаме, че значи, един човек се отблагодарява заради това, че дядо ми го е списал преди това. Всички хора в града, мога да кажа, дори когато беше в затвора, понеже много са уважавали нашето семейство, доктор ветеринарен, доктор Брусев, доктор Георгиев, всички ни помагаха. Никой не идва вкъщи да свърши някаква работа и да вземе стотинка. Тук имаше един много свесен кмет по това време. Значи това е било 47-50-та година. Кръстю Банчев. Много свесен човек, който живееше в оная стая. И той от него пише становище до Министерски съвет, до че апартамента е само един и че живее фамилията на Йото Маринов с еди колко си хора и му освобождават единия апартамент цели. Всички избягаха от Червен бряг и никой не остана. Най-голямото богатство на град Червен бряг са били хората, които са го създали и развили и за съжаление са го напуснали. Да се направи град е нужна линия и гара и една мечта голяма. Но и сама мечта не стига, ако хората ги няма.